Добър ден на всички! Изключително много се притеснявам, сигурно ще се загубя речта. Помагайте ми, това е в кръга на шегата. Няма как, когато си първо през собствена народна публика и после когато изказваш своята история, своето желание и своята мечта, да се притесняваш. Това искам да оставя след себе си към всеки един от вас тук. Във времето, в което живеем днес, тук и сега, всички ние българи, отляво, отдясно, по медии, по социални мрежи, ние сме обгърнати от едно красиво говорене, красиво писане за любов към родното, към милото, към родината ни. Дори след всяка една знакова политическа реч от човек на най-високо ниво стои величественото да живее България. Обаче, дали сме се замислили, всички ние, дали може да направим нещо повече от просто да живеем в България? Нещо повече от това да съществуваме и да работиме, да спиме и да се събуждаме в нашата България. Аз бях на 27 години, когато осъзнах, че мога. Осъзнах го, че мога заради едни други хора, които видях лично с очите си, че и те го могат. По един особено достоен начин. Днес съм на 33 години и смея да твърдя, че във всеки един от вас тук присъстващите хора, в дъното на душата ви има едно качество, което и най-великият поет и писател е безсилен пред много, неговото описание. И това е несломимият и горд и силен български дух. За жалост всички ние отключваме това качество, за мое голямо съжаление, когато стане някакво бедствие, трагедия или беля. Аз възприемам съвременните българи с един пример като една иновативна, съвременна, модерна къща на брега на морето, с прекрасна веранда, мраморни плочки, с прекрасна визия, прозорци, остъкление, таван, градина, но с една много силна в себе си и дълбоко в себе си основа, за да не бъде тя причупена вена от бурите, които идват към нея. За да разберете какво искам да кажа, ще ви върна малко назад в моето детство, в моя живот. Там, където аз изградих моята основа при моите баби и при моя дядо. В една от летните ваканции, които имахме, учителката ни беше дала един много голям списък с книги, които трябваше да прочетем. Обаче, да ви призная честно, аз не съм от най-ученолюбивите хора. Винаги гледах да правя пакости, да си играя навънка на улицата с децата. Такъв е моят живот, израснах на улицата. Една от книгите, които трябваше да прочетем, беше романът Потигото. Тъй като моят дядо, който беше пенсиониран военен от авиобаза Равнец, Янко Карашев се казва, човекът казваше, Бог да го прости, той видя, че романът няма никакво движение в прочета. Няколко дни, Пламен трябва да чете, но Пламен не чете. Той взема романът, опресни си го, без да преувеличавам, за 4-5 дни. И никога няма да забравя до ден днешен, може би беше юли или август, не си спомням точно месеца, под асмата на двора, преди залез слънце, на смрачаване, знаете как, лятото как е. И никога няма да забравя, той ме извика, сложи ме нали, на масата, да си поговорим, да ми разкаже какво точно пише в този роман. Обясни ми и ми разказа за всичко това, което нашия народ е преживял. Но до ден днешен кънтят в него, в мене, извинявам се, в ушите ми, неговите думи, моето момче, не набляга единствено и само на жестокостта, която е преживял българският народ. Наблегни повече на неговото въздигане. Може би тези думи ме накараха на вечерта на 24 срещу 25 октомври през 2017 година, когато село Ливада беше потопено, да отключат в мене силата, желанието и възможността съвместно с моето семейство, приятели, партньори и хора уникални, които те първа се запознах с тях, да преобразиме нашия бизнес, малък скромен семейен бизнес, който е доверен сервис към застрахователните компании, казваш се Автокарашев, да го преобразиме в един благотворителен център, с който забележете, за 24 дни успяхме да прибереме 22 семейства по домовете им преди най-светлия християнски празник, извинявам се, Коледа. Да ги обзаведеме от А до Я, но това мисля, че не е най-важното. Ние всички показахме на тези хора, че можем да върнем тяхната надежда и желание за живот, защото до ден днешен тези хора не спират да звънят, да честитят празници
и да се чувстват наистина живи и не сами. Защото тогава гражданите, хората от бизнеса и от цяла България се обединихме и върнахме тяхната надежда. И тези аплодисменти не са за мен. Тези аплодисменти са наистина за между 50 и 60 обаждания, които получавах на ден. Хора, които въобще не познавах, тепърва се запознавахме. И ви моля, и ви призовавам лично, аз към вас. Не бъдете добри, силни, можещи, само когато стане беля в тази държава, тук, където живеем и работиме. Това трябва да бъде през цялото време. За да може човека в институцията, в министерството или на най-високо ниво, дори да се почувства неудобно, когато не прави нещо. Защото има можещи, правещи хора, останали да живеят и да работят тук, защото обичат Бургас, обичат България, обичат място, от където са тръгнали. След когато мина тази инициатива, когато помогнахме на хората, сега ще ви кажа за две знакови запознанства, с които продължих пътя си напред и с които те първо осъществяваме много значими за всички нас неща. Ако знаете откъде тръгвам и къде ще ви закарам, всяка година ежегодно в Бургас се връчва наградата Бурт на годината. Това е за човек, който е допринесъл за развитието по някакъв начин на нашия град. В периода, който ви говоря, Бурт на годината беше връчена на архитект Емил Бурлянов за брилянтната работа по красивата визия на нашия град. На самото събитие той отказва да приеме тази награда и иска да я връча на мен. Заради всичко това, което сме случили, което сме направили, сътворили на инициативата. Тъй като според него тази година е била много специфична, различна от всички други и е била много трудна. И човек, който отдели от времето средствата си или рискува живота си да помогне на напълно непознати, заслужава тази награда. В един 20-минутен разговор с него аз не успях да го убедя да задържи тази награда, защото наистина е заслужава за това, което е направил. Аз я приех само единствено като поставка. В името на всички хора, които се обединихме да помогнем на едни напълно непознати хора, които предпознахме като наши майки, бащи, нашите баби и дядовци, там тънещи в Ливада, в момента усмихнати и живеещи живота си по най-добрият начин. Второто запознанство, за което искам да ви кажа, е ежегодна класация в информационния сайт на Flagman.bg за личност на годината, където пак отново бяха спуснали мен като кандидатура за личност на годината. И когато влизам вътре в на мероприятието, на събитието, на ресторанта, който се намираше, моето място беше сложено до един господин, който се казваше Иван Бахчеванов. Същия този човек, забележете, е съхранил над 40 църкви, реставрирал е над между 40 и 50 икони, иконописи, и когато се започнах да се разговарям с него, той ме пита, човек на възраст, която е достойна за уважение, нали, откъде са баба и дядо ти? И аз му казвам от Българово, град Българово. Той така ахна и започна да ми говори с удивление, умиление за църквата и за историята на Българо. История, с която те първо ще ви запозная. И се обърна и ми каза, виж какво, имам една идея. Обаче, моята идея беше по-бърза от неговата. И го прекъснах по най-така неправилния първичен начин. И му казах, Чичо Иване, вече си бяхме достатъчно близки за няколко минути. И му казах, Чичо Иване, дай да направим една картина, с която да нарисуваш и да увековечим завинаги тази история, която се е случила някога там. И той ми каза, да, ще направя една картина, ще дам труд, материали, някой ще сложи в църквата, в ъгъла и ще прашасва. След което той ми каза, виж какво, тази история наистина е много величествена и стойностна. И аз му казвам, тъй като наистина тази история е много голяма и много малко хора знаят, предполагам, че всички от вас знаят историята за Батак. Нали така? Но предполагам, че много малка част от вас знаят, че през 1878 година, когато полковник Лермонтов навлиза в тогавашното село Руменикю, днешно град Българово, тъй като 4 февруари е зима, заварва едно пусто село. Няма пушек през комините. И първата заповед, която той издава, е да насочи войската си към православния храм. Това е бил единственият православен храм в района на град Бургас. Първата църква. Когато той пристига пред храма, заварва цялото село посечено, обезглавено. Реки от кръв. Християни и български народ унищожен от баши, бузуци и черкези. И тъй като моят прадядо между 30 и 40 години е съхранил в едно от големите разграбвания, тъй като тази църква имала уникални икони и имало едно голямо разграбване, той е съхранил иконите в нашия дом,
Години по-късно, моят дядо, както ви разказах от подигото, до ден днешен, той ме закърми с тази основа, която ви казвам, с този български дух. Да знам каква е историята на това място. И аз и моето семейство, като едни хора, които искам да продължиме тяхната идея, решихме да организираме българско шествие. Понеже аз всяка година на 3 марта карам колата, нали, с едно знаменце извън прозореца, слушам си музика, патриотична, любима, но тогава решихме с нашето семейство да създадем една инициатива, наречена българско шествие. Точно на тази маса на господин Бахчеванов му казах, аз тази година искам да организирам за българско шествие. Той пък от негова страна ми каза, слушай са, картина, ти ще направиш шествие. Картина няма да направим, обаче дай да направим нещо по-сериозно, което да остане завинаги. Дай да организираме и да направим един паметник, който паметник да увековечи завинаги пролятата християнска кръв. Готово, че чува направиме. Аз съм готов. Тръгвам на висок старт. Хора, ако ви кажа, ако знаех с какво се сблъсквам за изграждането на един паметник, но няма да ви кажа, защото съм тук да говорим за позитивно и градивно. И съвсем позитивно и градивно ще ви кажа, че на петата година от Министерството на културата вече имахме разрешение за построяване на един паметник. За самата идея ние направихме абсолютно всичко възможно и трябваше да минем всичките комисии, които за мен са абсурдни да има две комисии през годината, пролет и есен. Те така ги оприличават. Пролет и есен. Но наистина ще говоря с позитив, защото вече стана така, че с българско шествие ние, нали, две са темите, българско шествие и самия паметник. Ще се върна след малко за паметник, сега говоря за българско шествие. С българско шествие, нашата идея на нашето семейство, вече, нали, договоря до тук за семейство, почвам да говоря за екипа, защото на първата година бяхме около 15 коли. Разберете, подигравки, смешки, те си правят реклама, абсурдно е, един ще се кандидатира за нещо, нали, вие чувате един абсурд, който всеки среща в ежедневието си, хора, които нищо не правят и не могат, но винаги тръгват да атакуват другите, които се опитат да направят нещо. Нашата идея е от Морска гара, най-иновативното модерно съоръжение на град Бургас, по един достойен и красив начин да минем пред централните улици на Бургас и да стигнем в Българо, там, където се пролява на нашата кръв, на нашите предци, на християните, на българите. Освен, че отбелязваме на 3 март, по наистина вече много достоен начин, град Бургас, и това е моята мечта, да стане притегателна точка на цяла България. И всяка година това го надграждаме. Граждани, съвместно с институциите, в партньорство с община Бургас и господин Николов, кмета на град Бургас, който ни помага за по-голямото развитие на хореографията всяка година. Помощта, която идва от областна дирекция на Бургас, МВР, старши комисар Калян Калянов и госпожа Цветелина Рандева, за културното красиво преминаване пред централните улици до град Българово. За нашия любезен домакин господин Диан Димов, който е директор на пристанище Бургас, който всяка година ни предоставя все по-голям терен на пристанището и забележете тази година, понеже старта на шествието тръгва събирателния пункт е в 9 часа, ние тръгваме в 10. В 9 без 5 нямаше свободно място за една кола. Тръгнахме с 15 човека, вече имаме над 100 и няколко мотора, имаме над 100 и няколко коли. И тук е момента, в който искам да благодаря на моите братя, партньори, съорганизатори от мотоклуб New Race. Прекрасни момчета, които успяха да обединят мотоклубовите, освен от Бургас, мотоклуби от цяла България. Всяка година на 3 март техните брати и сестри са тук при нас. По най-красивия и достоен начин, от Морска гара, съвременния, иновативния, новият град, ние пристигаме Българово. Представете си какво ще бъде това събитие, когато направиме и осъществиме този величествен за всички нас паметник. Сега искам да поговоря малко за това, тази трудност, която ние преминахме, и искам наистина да поощря всеки един от вас. Хора, които имат цел, амбиция и идея. Не потапяйте дъбоко в себе си. Това, че една врата не ви е отворена, това, че някой ви казва, че не може, вижте, ние в България в момента сме свидетели на, така да се каже, една тенденция от всичко знаещи и можещи хора. Започнахме от COVID, преминаваме през политика, геополитика, сега в момента са всичките експерти на война. Когато имаш цел, посока, идея, излез
и я реализирай. Не позволявай по никакъв начин този всичко знаещия да те приключва и да ти спре този блян и мечта. Защото когато направиш, аз го приемам чисто, може да ви звучи странно философски така. Тези хора, които ги хвърлят камъни, ти върви. От потъп по челото си направи лепило. Направи едно общо стъпало и накрая, когато стигнеш на върха, също тези хора ще пляскат. Такива сме ние българите. Затова от нас зависи будното гражданско общество. От нас зависи. Сега искам да разговаря, да ви споделя конкретно за паметника. Паметника е идея на скулптор Иван Бахчеванов. Той ще представлява един, така да се каже, полуразпаднал се кръст, който в целия ще бъдат положени медени кутии. Неговата идея е да сложим тези кутии, в кутиите свещички, които да изобразят тези загинали души. Той ще бъде уникален в света, горящ кръст. На него ще бъде изобразен един текст на Иван Вазов. Не гасне живот спечелен с жертви страшни с кръв порой. Не мре край свещен населен от гробове на герои. Първият етап от паметника вече е осъществен. Фундаментът е излят. Арматурата е сложена. Предстои ни вторият и третият етап. Гробата, визия и най-накрая красивото обличане от едни специални плочи. Но когато ние правихме паметника, си роди и още нещо много значимо. Вече с господин Боролянов решихме да учи, понеже когато ходиш по институциите, искаш да направиш шествие, искаш да направиш паметник, искаш да направиш това, това, те те питат, вие какви сте, що сте, какво правите. И идва и момент, в който е удобно само единствено да казваш името си. Тогава ние решихме да учредим и да създадем едно гражданско сдружение, което да е изцяло в обществена полза. И голяма част от хората днес са тук, искам да ги поддържам, защото това са хора можещи, работещи, обичащи България. Имаме хора, които са се върнали от Америка, за да служат за България, за благото на България. Затова много ви се моля, подкрепете ги с аплодисменти, защото те го заслужават. Тук е момента, в който искам да ви споделя нещо лично, нещо много изконно. Тъй като в България, знаете, Григор Димитров бие, всички с Григор Димитров. Григор Димитров пада, жена му е виновна. Кобрата бие, мачка е кобра, кобрата пада, всичко върху кобрата. Стоичков вдига златната топка, цяла България е Стоичков, нали? Стоичков обаче хваща националния отбор, опитва се да направи нещо за България, пада националния отбор. Стоичков не става за нищо. И тук е момента, в който искам да използвам трибуната, да ви споделя, че аз съм роден на 8 февруари. Тогава е роден Христо Стоичков. Моята мечта е един ден този човек да бъде на българско шествие, да даде старта на едно място, което е истински българско, като него самия. И ако по някакъв начин това послание стигне до него, аз ще бъда благодарен. И в самия мой край на моята реч, аз искам да ви помоля да се обърнете и да вникнете надълбоко в себе си към едно чувство, което всеки един от вас има тук. Едно чувство, което и най-красивото писание, и най-красивата реч е слабо пред него. Едно чувство, което ако поне малко през деня ние изпитвахме или се сещахме за него, щяхме да осъзнаеме, че заедно може да вървиме напред към едно по-добро бъдеще за България. Едно чувство, което ни кара да помним и да не забравяме, че сме истински горди българи. Thank you.
тези прекрасни деца всяка година на 3 март, това са възпитаници на средно училище Добри Чинтов. Тази година те бяха 47 гайди. 47 гайди с 16 тъпана. Направихме нещо изключително красиво с другите прекрасни деца от Клуба спортна акробатика Нефтохимик 2011. Представете си, деца облечени в бяло-зелено червено, хвърчащи из въздуха по съпровода на тъпани гайди. Всяка година това нещо го надграждаме. Каня всички вас до година на 3 март. Добре дошли. А всеки един човек, който има кауза и идея, моя път и пътя на моите колеги от тук нататък е с Гражданско сдружение посока Бургас. Ние вече знаеме как да бъдем мост между обществото и институциите, защото ние търсиме съмишленците в институциите. Има хора, които още им пука, има хора, които знаят, че трябва да работим за България. Бъдете живи и здрави!